280 литра казаха. Четах статията днеска. 280 литра уволнява шефа на Ловеч. От малко вода пуска. 280 тръга горе от души. Вижда Ловеч, така ме разглеждаха, но за Ловеч не съм работила да бъде. Та схема не показва как ти за... Не показва как има от Ловеч, ще показва. Ама той вам отваря една руска карта, и то на руската карта не знае, ако се вижда Помпени, нали Помпени знаеш ли нещо? Откъде отваряше тази руската карта, Иван? Че от Министерството последъка. Каптажите се вижда. Има глумади, да. Някакъв по-улици всяки беше. Много има. Преди ги отварях от някакъв украинец. Я виж къде да ме резервувам. Аз Нищо, да, ще зарежа. Няма на тях руснаците са сложили всички водоизточници, деривации, трябва да ги дръбнат, знаят къде са. бе, Иван. И как се навече се заселиха на язовира, изкарат руснаци. Чакай се. То натискаше така да ти влезе. Да. Чакай се, да, Садово. Горни да видим страданието. Плевен, Ловеч, начин ние на те подложки сме правили това, бе. Ние на те подложки сме правили това. Абе, Иван беше изкарал на едно голямо. Да, в началото. Откъде е